Целевият брой домакинства за община Русе, които участват в схемата за преход към алтернативни форми за отопление е 1468, от които 80 ще бъдат пилотно тествани през следващата година. Безвъзмездно по самата схема ще се финансира допустимото отоплително оборудване, монтажът на новото оборудване в жилището, ще бъде проведено обучение на домакинствата за експлоатация на новото оборудване, профилактиката на доставените и монтираните отоплителни уреди по схемата ще бъде само еднократно за първата година след доставката и монтажа и гаранционното обслужване за 5 годишен период на доставените на домакинството отоплителни уреди. Всички критерии за допустимост на кандидатите трябва да бъдат изпълнени. Да е заявил желание за безвъзмездно получаване на точно определеното допустимо отоплено оборудване, да е дееспособно физическо лице, собственик или съсобственик на имот с жилищно предназначение, имотът да се използва за живеене и да се намира в териториалния обхват в град Русе или по-точно в районите, които са определени. Юридически лица нямат право да кандидатстват по процедурата. Да се отоплява чрез отоплителни уреди на дърва и въглища към момента на кандидатстване. Да е заплатил дължимите към момента на кандидатстване местни данъци и такси върху недвижимия имот, в който ще се подменя отоплителния уред. За кандидати, желаещи преминаване от отопление на дърва и въглища към отопление на природен газ, да имат технически достъп за доставка на природен газ. Старите отоплителни уреди ще бъдат взети и рециклирани от общината, за да не се използват отново.